Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Fuck You и с мен Fuck You Beach и днес ще поиграем малко CS Death и да започваме. И аз, здравейте, абонати на YouTube. А сега влезем и ще поигра малко. Само те да се не чакайте, не съм много добър, начинаещ човек съм. Добре. Започвам. Мамо. Ага. Гледай, бе. Виждам ми на мап. Спирам да се играва. Те то не рубат се яве по-про. Ако и тук умра, падна де. Према жена. Нека си баче къса за светка. Маму! Мали, ти тръкнах. Толкова ти е оглед. Това има над. Хайде на краска. Аз бих играл над. Аз. Сменят мап. Ти нали има рес? Съм ви. Това не е рубра, не е про. Хайде, ще сменят мап. Аз не ми буда. Трап, каньон. И това ще гледам. Бе, как бе? Ти минали от началото. Не, да умря. Ти пак от началото се минал, бе. Скачаш? Аз съм терорист. Аз те убия. Дай дуел накрая. Beautiful. What? Гадно. Да пускаме и спит. Нека минава мап. Ну. Трябва да изберем канай. Нека минава мап. Мега ясно. И тук явно има нещо. Он то с спорт. Явно някой мина мапа. Случай баш на грани. Поздравя. Неочаквано. Сега го мина. Кажи next map. Правим се нинджа. Следващия Дитра Артик. Време за спид. Колко ще дигнем. Според мен би чар по-бързи да минате. Къде е този, бе? Марти, къде е този, бе? Да, нито ли? Далеч. Кажи къде е? То мина. Видя го, бе. Този е пушка. Също филм. Внимай, с нож. Давай коли в главата. Това е зеленото. Ще го чакаме тук, те. Той чакай. Иде. Чакай, бе. Сега иде.
Да! Този бе. Гледай го то къде ти като даже... Ото помрях. Аз ще умра, бе. Този маф е... Нека отидеш. Гледай, Дани, гледай Неро. Гледай Неро, то бат се Аз съм голям умрял. проф. Гледай го. Гледай Неро. Хайка. То парти направо. А, не паднахме. Не, то съм умрял. Надеян съм, че е вид. Кой бе? Надеян съм, че е вид. Кой бе? Зухерът. Там то се... Он играе с обикновена мъжка, сигурно. Това не е обикновено. Това е вид. Да, не ти пак минава. Марти, ще изиграем още една врътка да не е дълъг клип. То? Ще изиграем още една врътка и да не е дълъг клипа. И почваме мъка. Всяко е дълъг мъка. 10 минути макс. Снимам с бандика. То като е дълъг, какво ще стане? Ще изключим аз бандикам, няма да се изключиш цялото. То Ниро надради много. Он то само се съживява. Виж. Той го пъси се живи. Даже и като падне, не му откова за килове. За умиране е кил почти. Не само той може да хоп назад. И много други хора. Параме директно. Гледай колко бърз стана, видя ли го? Кой е? Неро. Гледай го, то голям проф. Ти с Мартин. Хайде. Пак паднахме. Я ви гледам. Кой гледаш? За всички. Запрошваме ли клипа, Марти? И това беше от мен. Ако ви хареса клипа, харесайте. Ако ви не хареса, дайте палец надолу, абонирайте се за още клипови.